криминални теми оставиха в ареста 19-годишният, пребил брутално жена във Видин и подстригал косата й. Разследването е установило, че той противозаконно е лишил от свобода 22-годишната жертва за повече от две денонощия. Нанесъл и побой с юмруци и ритници по главата и тялото и подстригал косата й. Престъпното деяние е извършено в условия на домашно насилие, по начин мъчителен и опасен за здравето на пострадалата. С оглед начин и характера на извършване на деянието и съдебното минало, също е осъждан и е в изпитателен срок по присъда за друго тежко умишлено престъпление, има реална опасност да се укрива и да извърши друго престъпление. Пресъда каза, че съжалява и че иска по-лека мярка, нещо друго. А признава ли това, за което е обвинен? Не. На този етап просто това му беха изявленията. Задържаха служител на полицията в Сандански за закани за убийство.